Така, я питайте си. Само не питайте защо. Нещо неясно да случва. Щом като не питате, значи нищо не е ясно. Че не то на предния рък или на насамето на рък? Не всеки рък може да се знае. Лесно е на по-предния. По-предния. Защото отиваш към обезите, там вече си държим. Задния... То сръв най-лесно е по-близкия да вземем. И грешката ще бъде по-малка, когато вземете по-предния рък. Значи за разчината на другото тяло пак връщам насам. Отстъпване. Но гледайте, като вземете един рък и не вдигнете височината, да не вземете да оцелите друг рък. Защото не е верно. Значи всеки рък височината се нанася по ръба, който отдържате за това. Така. Нека да сам. Митър не се пада с главния очито. Не, това не е това. Видяха се, аз си помисля, че се впада. Сега, този рък ще да намерим къде е. Това е случайно нещо, се получава тук. Не случайно. Така. Тази точка съвсем вдигна. Май съм, не? Чакай се също. Значи, тая точка и това е нагоре. Това трябва да се отваряте очите на 400. Гради. Гледайте, не се филми да се отвори, всички да се отвори. Помните, защото гледа. И всичкото мисълта отида някъде назад. Малко започваме да се... Какво стана с височината на високото тяло? Вземаме този рък, предния. Извеждаме отдолу. Добре, какво ще да бъде. Ето тук. Тази точка. Я съединяваме с СВ. Размогля ли ще стане? Каква точка беше? Мисля, че трябва да върнем това. Ще го продължим. Чакай. Това средната линия си. Сега се извиняваме с СВ. Продължаваме тази линия. Сега тази точка нога. Едно. Височината на предния рък. Тук нататък нещата се песат. Бежните точки в зоната.
трябва да се спустяваме. И сега сенчици. Айде, една сега да починете малко. Колко? 9:30.